Психопатия менталис, написана от мен, чете Станислав Павловски. Въведение. Когато учените говорят за психични заболявания, първата асоциация на повечето хора е нещо свързано с мислите, с нашата централна нервна система. Но какво да кажем за чувствата, за нашата периферна нервна система? Могат ли чувствата и периферната ни система, така да се каже, да заболеят психически? Разбира се. Вашите сетива също могат да се разболеят, ако нещо се повтаря достатъчно често и достатъчно дълго. Нещо приятно може да се превърне в нещо отблъскващо и обратното. А какво да кажем за интуицията? Може ли интуицията да се разболее? Разбира се. Когато се изкриви и започне да ви предупреждава за неща, които никога няма да се случат. Когато ни предупреждава за абсурдни неща. Някой може да ослепее от лудост или от други психични състояния, както човек може да се разболее и да ослепее от вирусна инфекция. Някой може да оглушее, да спре да усеща болка, удоволствие, да загуби всякаква връзка с реалността. Човек може да мисли за едно нещо, но да изпитва две различни противоположни чувства, или да възприема два различни сетивни сигнала и да изпитва едно и също чувство. Може да бъде цялостен в едно отношение и разпаднат в друго. Може да имате различни причини да се чувствате по един начин и само една причина да се чувствате по няколко различни начина. Веднъж през тинейджърските ми години, вървейки по улиците след дълъг изтощителен работен ден в фабрика за металообработка, се задава въпроса, който тогава изглеждаше много прост, но носеше огромна тежест. Защо някои хора са по-успешни от други? Бях нещастен, носех едни и същи износени дрехи всеки ден, живея в къщата на майка си, която постоянно се оплакваше, че няма пари. И дори тогава, някъде дълбоко в себе си, усещах, че самите пари не са истинският проблем. Но не виждах никаква перспектива, никакъв изход, никакъв структурен начин да изляза от това положение. Изоставах училище от такава степен, че трябваше да повтарям. И това застойно състояние ме принуди да се замисля сериозно. Причината да се задам този въпрос беше, че не можех да отговоря на един още по-основен въпрос. Защо хората обичат и защо мразят? Това не са лесни въпроси, особено без научна подготовка, защото стоят на пресечната точка между биология, психология, социология, философия. Оттам се появи цяла верига от други въпроси. Какво е любовта, какво е омразата, защо някои хора крадат, лъжат, убиват, а други не. В един момент преживях осъзнаване толкова силно, че когато се опитах да го обясня на приятел, той ме погледна сякаш съм някакво извънземно. Тогава разбрах един важен принцип. Знанието и осъзнаването не са едно и също нещо. Човек може да знае нещо абстрактно, но за да го разбере истински, трябва да го преживее. Както можете да знаете всичко за захарта, нейния химичен състав, кристалната и структура и така нататък, докато не усетите с езика си, същността и не е осъзната. Така и с секса, спорта, шофирането, интимността, болката. Опитът превръща информацията в разбиране. Всеки има причина да се държи по определен начин. Хората са благодарни и религиозни, когато всичко е наред, но когато са бедни, самотни и нещастни, тогава виждаме техните граници. Човешките същества не са нито напълно еднакви, нито напълно равни в абсолютен смисъл. Всеки човек започва живота от различна отправна точка. С различни родители, различен старт в живота, социално-икономически статус, генетични предразположения, възможности за развитие, обремененост и така нататък. Някои се раждат в стабилни семейства, с грижовни родители, други в пренебрежение, насилие или пълна липса на родителски контрол. Някои наследяват богатство, връзки, имоти, коли, образование. Други
лишения, нестабилност, болести и ограничения. И въпреки тези различия, съществуват универсални закони, които важат за всички. Например, гравитацията не прави разлика. Дали си светец или престъпник, ако скочиш от 20-етажна сграда, резултатът ще е все един и същ. Същото важи и за електричеството. То може да освети стаята ти или да те убие. В зависимост от това, как използваш електричеството, законите са неутрални. Резултатите зависят от взаимодействието ти с тези закони. В човешкото поведение можем метафорично да говорим за закони. Закон на необходимостта, закон на задължението, закон на успеха, закон на лишението и така нататък. Но за разлика от физичните закони, те действат вероятностно, а не детерминистично. Някои дават постоянни резултати, други само при определени условия. Основният проблем е, че макар всички да имат достъп до тези закони, не всички ги прилагат ефективно. Трябва да се знае, негативните причини в мисъл, език или действие водят до негативни последствия. Винаги. Ако човек вреди на другите, той косвено вреди и на себе си. Тази идея намира отражение в аналитичната психология на Карл Юнг, който предполага, че психиката съдържа двойствени аспекти – анима и анимус, представящи женския и мъжкия принцип във всеки човек. Това означава, че всеки има способност за самогрижа, майчина функция, и самодисциплина или защита, бащина функция. Но наблюденията показват, че не всеки развива тези способности. Някои се пренебрегват така, както са били пренебрегвани като деца, докато други имат и могат да се саморегулират ефективно. По подобен начин Зигмунд Фройд формулира два основни принципа на психичния живот – принцип на удоволствието и неудоволствието и принципът на реалността. Принципът на удоволствието търси незабавно удовлетворение, намаляване на напрежението, търсене на комфорт, докато принципът на реалността регулира поведението според дългосрочните последици. Преди да се разберат тези принципи, трябва да се признае едно биологично ограничение. Всеки човек има само едно тяло, една нервна система и един субективен център на преживяване. Болката е лична, гладът е личен, удовлетворението е лично. Когато хората ядат в ресторант, те задоволяват собствените си физиологични нужди, а не вашите. Тази биологична индивидуалност обяснява защо емпатията е ограничена. Организмите не са директно свързани на нивото на усещанията. И хората и животните действат основно, за да регулират собствените си вътрешни състояния. Това, което наричаме животинско поведение, се отнася до инстинктивни реакции, но не всяка човешка ирационалност е чисто инстинктивна. Част от нея е резултат от развитие. Когато възрастен човек постоянно се оплаква, избягва отговорност, измисля се оправдания и не действа конструктивно, ние го наричаме инфантилен или регресивен, не защото му липсва интелигентност, а защото неговите мозъчни регулаторни системи наподобяват по-ранни етапи на развитие. Биологията представя крайни примери за това как поведението може да съществува независимо от висшето съзнание. Експерименти показват, че обезглавени кокошки могат да продължат да се движат и без глава, поради остатъчна невронна активност в гръбначния мозък. Жаби, дори когато са без мозък, могат да извършват координирани рефлекси за почистване, например, когато кожата им бъде стимулирана. Изолирани невронни вериги могат да генерират реакции без съзнателен контрол. В класически физиологични експерименти, дори отделени животински глави, които са изкуствено снабдени с кислород и течност,
показват рефлексни реакции, като мигане или опити за издаване на звук при стимулиране. Тези наблюдения показват, че поведението може да възниква от разпределени невронни механизми и електрохимични сигнали, а не непременно от централизирано съзнание. На още по-фундаментално ниво, всички организми реагират на вътрешни и външни промени чрез специализирани рецептори. Барорецепторите засичат промените в налягането, хеморецепторите засичат химични промени, интерорецепторите следят вътрешните състояния, екстерорецепторите реагират на външни стимули като светлина, звук, допир, ноцицепторите на болка. Контактните рецептори изискват директно взаимодействие, докато дистанционните рецептори, като зрението и слуха, засичат стимули преди физически контакт. Тези системи формират основата на възприятието и поведението и функционират независимо от идентичност, статус или убеждения. И тези системи се различават от човек на човек. Независимо дали тялото принадлежи на историческа фигура като Наполеон Бонапарт или Адолф Хитлер, или напълно неизвестен човек, биологичните процеси остават едни и същи. Метаболизъм, разпад, секреция и в крайна сметка разложение. Не съществува организъм на планетата Земя, който да не усеща болка. Дълбоко в себе си, в нашото ДНК, ние сме унаследили програми. Дълбоко сме програмирани, например, да сме мързеливи, алчни, страхливи, завистливи. Но мързела, алчността, страхът, завистта, за мен това не са обидни понятия. Завистта също не е нещо обидно. Ти можеш да завиждаш на някой твой приятел, но да имаш добри чувства към него. И аз съм алчен, и ме мързи, и ме е страх. Например, когато някой ме обича, аз, разбира се, искам да ме обича повече. А кой не е изпитвал затруднение сутрин да стане от леглото, да си изпълни задълженията? Кой не го е страх? Всеки го е страх. Но просто някои хора са много по-страхливи, много по-алчни, много по-мързеливи и много по-завистливи от други. Например, принципът нещо за нищо е дълбоко вкоренен в повечето от нас. А също и сега, а не по-късно, или повече за по-малко. Тези принципи подчертават всъщност нашата дълбоко вкоренена алчност, мързел, страх. А принципите, като например тати носи, мама меси, или дай да се напием сега, пък после ще му мислим, това са все принципи, знаете. И някои много добре ги прилагат тези принципи, редовно. Някои хора са страшно неблагодарни, но са и страшно отмъстителни. Например, направи добро на един човек и в повечето случаи няма да ти се отвърне със същото. Но направи лошо на този човек и ще ти го върне тъпкано. Интересен контраст има между понятията ревност и завист. Но това ще го обсъдим по-нататък в настоящата книга. Въпреки че ние хората притежаваме едно тяло, вътре в нас вътре в себе си имаме минимум две психики, два ума, един съзнателен и един несъзнателен ум. Най-малкото разграничаваме съзнателни и несъзнателни процеси, макар че съвременната невронаука предполага още по-сложни иерархии, в
включващи автоматични, емоционални и изпълнителни системи. Съзнателният ум представлява само част от общата невронна активност. Под него се намира обширна мрежа от несъзнателни процеси, които оформят възприятието, вземането на решения и поведението. Тази двойственост обяснява защо хората често действат против собствените си намерения. Организмът функционира по принципи, които не са напълно достъпни за съзнанието. Следователно, за да се разберат успехът, провалът, любовта, омразата или което и да е човешко поведение, трябва да се интегрират множество нива на анализ. Биологични механизми, психологически структури, среда на условията, учене и така нататък. Като се признае, че знанието само по себе си не е достатъчно без реално преживяване и че под всички социални различия лежи обща биологична основа, управлявана от универсални принципи на адаптация, регулация и оцеляване. Глава 1. Организмът, проекцията и човешкото обуславяне. Ние влизаме в този свят не като личности, не като морални същества, не като вярващи, скептици, престъпници или светци, а като организми, незавършени, неструктурирани и необусловени системи, управлявани с цел от биологична необходимост. Факт, наблюдаван в развойната психология, невробиологията и психоанализата, където Зигмунд Фройд описва новороденото като доминирано от то. Чисто инстинктивно търсене, заявявайки ясно, че азът не е господар в собствения си дом. И наистина, никой никога не е наблюдавал, например, негативно бебе, депресирано бебе, религиозно бебе или нихилистично бебе, защото негативността, убежденията, моралът и идеологията не са свойства на организма, а конструкции, наложени по-късно чрез обуславяне, език, имитация и социален натиск. Бебето се управлява от глад, дискомфорт, привързаност и освобождаване на напрежение, което съответства на биологичните наблюдения на Иван Павлов, който показва, че поведението може да бъде оформено изцяло чрез асоциативно учене, доказвайки, че организмът не започва със смисъл, а го придобива чрез повтарящи се връзки между стимул и реакция. И следователно това, което наричаме личност, не е начало, не е причина, а резултат. Късно, крехко и често нестабилно постижение, изградено върху слоеве от обуславяне, подсилване и инхибиране. И въпреки това, още от самото начало един фундаментален закон се налага върху съществуването. Колкото и силно да се стремим, желаем или вярвам, че заслужаваме нещо, съществуват граници. Не морални граници, а структурни. Неща, които не могат да ни принадлежат, защото не съответстват на нашите условия, среда, време и други неща. Както и във физическия свят, движението е невъзможно без съпротивление, без гравитация, без триене, сили, които се противопоставят на движението, но го правят възможно. Така и в психологическия свят успехът изисква ограничения, принципи и смисъл, закони, това, което можем да наречем принципите, това, което можем да наречем причини, начини, принципи, без които усилието се разпада в хаос, принцип изразен от Виктор Франкъл, който пише: този, който има причина, смисъл да живее, може да понесе почти всяко как. Този, който има защо да живее, може да понесе почти всяко как. Това също го казва и Фридрих Ницше. Когато външен обект навлезе във възприятието, то не съществува в нас такъв какъвто е, а се превръща в невронни сигнали, преминаващи по аферентни пътища, обработвани от кортикални и подкорови системи и реконструирани вътрешно. Процес, описан в съвременната невронаука от Ерик Кандел, който показва, че възприятието и паметта се кодират чрез синаптична пластичност, което означава, че това, което виждаме, не е самата реалност, а биологично изградена репрезентация. И тук достигаме до ключова идея.
Преходът от отражение към проекция, при който външният свят първо се отразява в невронна активност, а след това се проектира като субективно преживяване. И това, което преживяваме, не е самият обект, а неговата проекция, филтрирана през предишно обуславяне, емоционални асоциации и биологични състояния. Това обяснява защо различни стимули предизвикат различни реакции. Не произволно, а конкретно. Защото всеки стимул носи история от асоциации и затова не реагирате на кон по същия начин, както на малка, пухкава, мялкаща котка. Нито на триъгълник по същия начин, както на куб, защото възприятието не е неутрално, а структурирано, многослойно и обусловено. Принцип, формулиран в науката за поведението и по-късно разширен в когнитивната невронаука. Тази специфичност се простира и върху желанието и удовлетворението, където количество и качество взаимодействат динамично и илюстрирано чрез прости биологични преживявания, като храненето, при което първоначално привлекателен стимул, ароматен, визуално привлекателен и стимулиращ, увеличава желанието, но след многократно консумиране същият стимул води до намаляващо удовлетворение и в крайна сметка до отвращение. Явление известно като хедонична адаптация, изследвано широко в психологията и икономиката, показвайки, че удовлетворението не е линейно, а се насища и дори може да се обърне в отхвърляне. И въпреки това, една единствена контаминация, муха в супата, например, унищожава желанието моментално. Не поради недостатъчно количество на супа, а поради влошено качество, демонстрирайки, че човешката оценка не е чисто материална, а символична и контекстуална, включваща възприятие за чистота, безопасност и цялост. Така дефинираме положително като това, което удовлетворява нашите нужди, като положително това, което ни доставя удоволствие и като отрицателно това, което негативно като това, което не отговаря на нашите нужди. Но въпреки това хората проявяват парадоксално поведение, често преследвайки болка. Често хората не могат да спрат да мислят за негативни неща. Казват, че мразят негативните неща в живота си, но непрекъснато настояват да говорят за тях. Ние сме така устроени, че реагираме негативно на негативни ситуации и позитивно на позитивни ситуации. Някак си е неестествено да реагираме позитивно на негативни ситуации, нали? Но понякога обуславянето, травмата или изкривеният смисъл могат да променят основните асоциации, водейки до това, което можем да наречем обърнати системи на оценка, при които организмът реагира срещу собствената си биологична логика. Тази инверсия става още по-видима, когато разгледаме социалните структури, където индивидите се раждат в неравни условия. Това, което можем да наречем статукво и социално-икономически статус. Понятия дълбоко разглеждане в социологията, където наследството, родителската подкрепа и средата определят възможностите много преди да започне индивидуалното усилие, създавайки асиметрии, които се запазват десетилетия, както е отбелязано от икономисти и социални теоретици, при което един човек може да наследи стабилност, жилища, контакти, докато друг започва с дефицит, нестабилност, лишения. И тези различия не са само икономически, а и психологически, оформящи очакванията, поведението и дори идентичността, водейки до конфликти, коренящи се не само в личността, но между личността и другите личности. Тези неравенства влияят върху взаимоотношенията, привличането и социалното възприятие, тъй като хората, въпреки че претендират за рационалност, са до голяма степен движени от емоционални и еволюционни склонности.
приоритизирайки сигурността, комфорта, статуса. Реалност, анализирана от Ерих Фром, който пише в книгата си "Обществото на разумните хора", казва, че опасността на миналото беше, че хората станаха роби. Опасността на бъдещето е, че хората могат да станат роботи. Подчертавайки как съвременните индивиди се приспособяват към системи, които приоритизират сигурността пред автентичността. Биологично тези тенденции са заложени в структурата на мозъка, където по-ниските системи, мозъчният ствол, лимбичната система, управляват оцеляването, емоцията и инстинкта, докато префронталният кортекс позволява самоконтрол, планиране и морално разсъждение. А при стрес тази иерархия се срива надолу. Процес, документиран от Бесел Ван дер Колк, който показва, че травмата намалява активността на префронталния кортекс и усилва реакциите на емоционалният мозък, водейки до импулсивно реактивно поведение, и така това, което наричаме негативност, често не е убеждение, не е някакъв вътрешен себеобраз, а болесно състояние. Състояние, при което организмът надделява над личността, предизвиквайки регресия към по-ранни начини на функциониране. Тази регресия не е теоретична, а наблюдаема в различни видове, от експерименти с животни, показващи неконтролирана агресия, до изследвания върху примати от Джейн Гудоу, която документира крайно насилие и помирение при шимпанзета, демонстрирайки, че агресията не е по същество нещо негативно, а биологична сила, която може да бъде конструктивна или разрушителна, в зависимост от регулацията. По подобен начин ранната криминология се опитва да локализира корените на девиантността в биологията, най-вече чрез Чезаре Ломброзо, който предлага теорията за атавизма, според която престъпниците представляват еволюционни девианти, дегенерати. И макар анатомичните му заключения днес да са отхвърлени, наблюденията му за импулсивност, липса на предвиждане, емоционална нестабилност, майчина сексуална, социална, сензорна депривация, отхвърляне от семейството, бездомност и така нататък съответстват на съвременните открития, като например дисфункция на изпълнителните функции, изследвания от аутопсии, показващи атрофирани и хипертрофирани части от мозъка. Тези данни показват, че престъплението често е по-малко въпрос на идеология и повече на провал в регулацията на мозъка и дезорганизация в социалността. Тази линия на мислене резонира, макар и не без противоречия, с гледната точка на Томас Саас, който твърди, че езикът на психичното заболяване понякога може да размива границата между обяснение и оправдание. Неговата основна грижа не е да отрича страданието или да отхвърли реалността на психичните разстройства, а да постави под въпрос автоматичното предположение, че щом едно поведение е обяснено биологично или психологически, то следователно е освободено от отговорност. С други думи, да се разбере как функционира една система, как определени невронни вериги генерират импулси, как обуславянето оформя навици, как стресът или травмата променят възприятието, не означава, че индивидът вече не носи отговорност за собствените действия. От функционална гледна точка това разграничение е съществено. Механизмите описват процеси, показват как се задействат реакции, как се подсилват модели, как настъпват сривове и кризи. Те позволяват предсказване, интервенция и понякога превенция, но отговорността действа на друго ниво. Тя се отнася до способността на индивида да регулира, да инхибира, да пренасочва или поне да разпознава тези процеси.
Съществуването на механизъм не отменя възможността за модулация. Човек може да има предразположение към импулсивност, агресия или отдръпване, но предразположението не е идентично с неизбежността. В същото време твърдото тълкуване на отговорността, такова, което игнорира биологията, развитието и контекста, е също толкова погрешно. Системите се провалят по причини: невронна дизрегулация, хроничен стрес, ранна депривация и научени модели оформят това, което човек реално може да контролира в даден момент. Предизвикателството не е да изберем между механизъм и отговорност, а да задържим и двете едновременно. Да виждаме поведението като причинено и ограничено, но все пак поставено в рамка, в която способността за самоконтрол, колкото и ограничена да е, може да бъде разширявана, тренирана или намалявана. В този смисъл категоризирането е инструмент с две остриета. То може да изясни модели и да насочи лечението, но може да фиксира идентичността и да редуцира сложното поведение до статична категория. По-дълбока задача е да се премине отвъд етикетите към разбиране на системите. Как функционират, когато са интегрирани, как се разпадат под натиск и при какви условия могат да бъдат реорганизирани. Отговорността тогава не се заличава от обяснението. Тя се преформулира. Става малко въпрос на моралистично обвинение и повече въпрос на способността, а понякога и задължението, да се работи с собствените механизми, да се разпознават и, когато е възможно, да се поставят под контрол, вместо човек да им се поддава. С други думи, обяснението как функционира една система, как невронните вериги генерират импулси, как обуславянето оформя навици, как стресът или травмата могат да изкривят възприятието, описва механизмите зад поведението, но не премахва автоматично отговорността. Тези механизми влияят върху това, което човек чувства и към което е склонен да действа, но отговорността зависи от способността за осъзнаване и контрол в конкретния момент. Когато човек може да разпознае импулсите си, да предвиди последствията и да регулира действията си, отговорността остава относително висока. Когато тези способности са значително нарушени, например при екстремен стрес или тежко психично разстройство, отговорността може да бъде намалена, но не непременно напълно премахната. Следователно, разбирането на причините за поведението изяснява защо нещо се случва, но отговорността се отнася до това какво е могъл да направи индивидът с наличните си способности в конкретната ситуация. Психолози като Уилям Джеймс твърдят, че човешкото поведение се определя много повече от навиците, отколкото от убежденията. С други думи, това, което повтаряш, ще оформя повече от това, което казваш, че вярваш. Човек може да цени търпение, честност или дисциплина, но под натиск не тези идеали действат първи. Действа автоматичният модел, изграден чрез повторение. Затова Джеймс предполага, че ние постоянно изграждаме съдбата си чрез навици. Надграждайки това, Алфред Адлер предлага, че хората са водени от стремеж към значимост, нуждата да се чувстват способни, ефективни и ценени. Когато този стремеж се реализира здравословно, той води до развитие и принос. Но когато бъде блокиран чрез провал, отхвърляне и липса на възможности, той не изчезва, се изкривява, често в агресия, самоунищожително поведение и така нататък. От тук следва ключово разграничение между организма и личността. Организмът е биологичната основа, импулсивен, реактивен, насочен към оцеляване. Личността е по-висока структура, изградена чрез учене, опит и смисъл, позволяваща саморегулация и дългосрочно планиране. При стабилни условия личността регулира организма, но при стрес, умора, страх, лишение тази структура отслабва. Тогава организмът се проявява отново. Поведението става по-импулсивно и краткосрочно. Това не е зло, а регресия. В това състояние негативността не е просто нагласа, а срив в регулацията.
Човекът престава да управлява поведението си съзнателно и започва да реагира напълно автоматично. Той не оформя реалността, тя оформя него. В този смисъл основната борба в човешкия живот не е между добро и зло, а между регулация и разпад, между структура и хаос, между личността и организма. Това бяха въведение и първа глава от книгата, която написах. Налична е само в електронен вариант. Можете да ме подкрепите, като се абонирате за YouTube канала ми или харесате Facebook страницата ми. Ако искате да си я закупите, можете да ми пишете налично, директно през Facebook страницата ми. Не знам откъде идваш, не знам какво си преживял, но знам едно, ако си стигнал до тук, значи търсиш отговори. През тази книга не ти давам утеха, не ти давам мотивационни лозунги, давам ти нещо по-ценно, рамка, с която да разбираш себе си, другите и света около теб. Ще видиш защо хората обичат и защо мразят, ще разбереш защо едни успяват, а други се въртят в кръг. Ще започнеш да различаваш кога действаш ти и кога действа нещо вътре в теб, което дори нямаш контрол над него. Това не е книга, която просто се чете. Това е книга, която ти поставя в леко неудобство. Кара ти да мислиш. Кара ти да се видиш такъв какъвто си, без оправдание. Ако търсиш лесни отговори, тази книга не е за теб. Но ако искаш яснота, ако искаш да промениш живота си, ако искаш контрол, ако искаш да започнеш да разбираш механизмите зад поведението си, тогава си свободен да ми пишеш. Още с първото прочитане ще ти стане ясно. Ще започнеш да виждаш и да правиш разлика. В тази книга вложих изключително много труд, изключително много време и ще съм ти изключително благодарен, ако ме подкрепиш и си я купиш.